Моето семейство, откакто аз се помня, от дете до ден днешен, картофи не е купувал. Изчезва от ефира веднага, бе. Тапанар. Партийна слуга. Слугиня. Трябва да бъдат изселени такива хора. Изселени и въдворени на задължителен труд. Винаги сме си ги съдили. Господине, изчезвайте. Изчезвайте. Глупак. Копали, гледали и не сме ходили в Плодзенечук да си купиме. Абе, знам ги тия работи, бе, господине. Тия работи, които казвате, са известни и затова не искам да ги повтаря. И мога да ви кажа как се съдят, ако не знаете. Аре, изчезвай, бе. Тапанар. Истеричен простак. Здравите довеждат хляб след това. Но след това... По селските пътища хляб няма. Аз не мога да разбера, той на себе си ли е така, не вижда ли какво представлява? Не вижда ли какви идиотщини докарва на България? Та е толкова самодоволен, толкова щастлив. Кога ще ги стигнем румънците? С очакването... Боже, слушам и не вярвам на очите. Ама, сега ще Всяко едно отношение. Няма да се лиша да се позабавлявам малко с български глупаци. Във всяко едно отношение... В всяко едно отношение се изправя. Боже, слушам и не вярвам на очите. С корупцията кога ги изпреварихме? Това, че техните министри крадат... Простак с простак! И са ги хванали и са ги вкарали в затвора, а президента им търси политическо убежище в Молдова, не виждам българи да бягат за Румъния. Аман слънчаса ли маняци в България, бе, дами и господа!